Много се радвам, че сме заедно. Да отдадем хвала на Бога. Да му се поклоним с дух и истина. И разглеждаме посланията на апостол Петър. Сме стигнали до второто послание, втора глава. И ще прочита само 11 стиха. Но имало е лъжливи пророци между людите, както и между вас има лъжливи учители, които ще въведат тайно гибелни ереси, като даде се отричат от Господаря, който ги е купил, те ще навлекат на себе си бърза погибел. И мнозина ще последват техните похотливи дела, поради които човеци пътят на истината ще се похули от лакомство. Те ще ви експлоатират с присторени думи, но тяхната присъда отдавна приготвена не се забавя и тяхното погубление не тръгне. Защото ако Бог не пощади и ангели, когато се грешиха, но ги хвърли в мрака на най-дълбоките ровове и ги предаде да бъдат вардени за съд, и ако не пощади стария свят, но пази за още 8 души Ноя, възгласителя на правдата, когато нанесе потоп върху нечестивия свят, тъй също, ако той осъди на разорение Содом и гоморските градове и ги обърна на пепел и ги постави за пример на уния, които щяха да връчат нечестие, но избави праведният Лот, комуто бе досъдил развратни живот на нечестивите, защото той е праведен човек, като живееше между тях, измъчваше от ден на ден праведната си душа, като гледаше и слушаше беззаконните им дела. То знае Господ как да избавя благочестивите от напаст, а неправедните да държи под наказание за съдния ден, а особено тие, които с нечисто пожелание следват плътските страсти и презират властта, смели и упорити, те не се страхуват да хулят славните същества, докато ангели, ако и да са по-големи с мощ и сила, не представят против тях хулна присъда пред Господа. Амин. Баща наш небесен, благодарим ти за твоята благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. И ти благодарим за твоята безгранична бащина любов, че ти си невъзлюбил и не можем да разберем тази твоя безгранична любов, но ти пожертва своя син заради нас. И той умря на Голгофския кръст, проля кръв тази за нашите грехове престъплени, но той възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царувата в вечни векове. И ти благодарим за словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. И ти се молим, Отче благи, ти да ръководиш нашите размишления, като четем Твоето Слово, да ни го разкриваш със Святия Си Дух. А онова, което разберем от Твоето Слово, да ни даваш мъдростта и силата на Духът Си, да го вършим в нашия живот. За да не бъдем само слушатели, за да не бъдем люди, които се хвалят, че разбират Твоето Слово, но да бъдем изпълнители на Твоето Слово. Защото ти това искаш от всеки един от нас. Да слушаме Словото ти, да внимаваме върху него и да го изпълняваме в нашия живот. И това е нашето желание. Но сами не можем да направим нищо. Но не знаем, че ти си всемогъщият Бог. Ти си ни обещала един силен ръководител. Един, който е част от твоята мъдрост и твоята сила. Третото лице на Святата Троица, Святи Дух, ти си ни обещал да бъде заедно с нас, да ни ръководи, да ни оставлява, да ни изобличава, за да растем благодат истина. И затова ни се нуждаем от твоята сила, душе благи, ни се нуждаем от твоята мъдрост, ни се нуждаем от твоето ръководство. Господи Исусе, това е твоето обещание, това е обещанието на Отца, а ти си възнесен и си вишко дясно на Бога, от дясно на силата, и си изпратил Святия Дух върху църквата си, за да ръководи, да я наставлява, да я назидава,
да действаш чрез църквата си за слава на Господ Исус Христос. И затова ние се нуждаем от Твоята сила. Ние се нуждаем от Тебе, Господи Исусе. Ние се нуждаем от Твоя дух. Ние се нуждаем от Духа Святи, който да изпълва сърцата и душите ни. И затова, Отче Благи, молим Ти се, действай със силата си. Издей Твоето благословение. Този дух на сила, на себевладение, на любов. Изчисти всичко в нашите сърца и души, които пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благодат. Отче Благи, благослови всеки един от нас. Ти знаеш състоянието ни, пред Тебе всичко открито. Често пъти ние можем да замаскираме нещата пред людите, да се представим за големи лицемери, но Ти познаваш сърцата на човеците. Пред Тебе всичко открито. И затова ни Ти се молим. Ищи си всичко в сърцата ни. Примъкни всичко онова, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благодат, за да се прославиш чрез живота на всеки един от нас. Благодарим Ти за всичко. Слава на името Ти. Амин. Седнете. Както виждате, нашите текстове малко съвпадат, защото онова, което ни се благовества като негови благовестители, е именно резултат от тези лъжеучители и словото ни предупреждава. Апостол Петър заявява, имало е лъжливи пророци между людите, както и между вас. Така че словото ни предупреждава, че светът не е застрахован, че няма да има лъжеучители, няма да има лъжепророци. Имало е, казва, и между вас ще има. Как да ги познавам? Словото Божие ни дава белези, по които ни можем да познаваме лъжеучители и лъжепророци. В книгата Второзаконие, още в 18 глава, 20 до 22 стих, Господ предупреждава, ако сиде между вас пророк и говори от Божие име, думата, която говори, трябва да се сбъдне. Не може да каже нещо, което да не се сбъдва, ако е от Божие слово. Думата трябва да се изпълни. И тогава вика, той е пророк, аз съм го изпратил. Значи първи белег е, че думата на този пророк трябва да се изпълни, точно както го е изявил по Божието Слово. Така казва Господ и пророкът говори какво казва Господ. А това, което изявява, трябва да се изпълни. Но на второ място Господ ни предупреждава. Ако пък думата на този пророк казва се сбъдне, но ви казва да отидете и при други богове, или да приемете и нещо друго, той пророк е лъжепророк. Разбирате ли разликата сега? Думата се сбъдва. Обаче не говоря да отидем по друг начин да се покланяме на Бога, да приемаме нещо друго, което е извън словото. Именно това нещо, такива учители, е имало в църквата в Колос. И апостол Павел ги предупреждава. Колосяните са вярвали в Христос, но идват лъжеучители и казват, да, ма трябва и още нещо да се приложи. И точно това се прави. Да, ти вярваш, ама и ние вярваме, ама е, това трябва да се вземе. А това е, значи, ни съветва и ни учи да, да приемаме нещо, което е извън Божието Слово. И Словото казва, това е лъжепророк, това е лъжеучител. Не го вярвайте. В Новия Завет ни се дава още един белег и това е за спасението на човешката душа. Чрез кое става? Само чрез Господ Исус Христос и Неговата кръв, пролята на Голготския кръст. Нищо друго не може да спаси човекът. Никакво друго учение, никакъв друг учител, никакъв друг спасител, никакво друго религиозно течение може да спаси човекът. Само Господ Исус Христос. И ако някой прибавя нещо или учи нещо, че трябва и нещо друго да приемем, за да се спасим, лъжеучител, лъжепророк.
Искам да запомняте един стих и да си го повтаряте. Това е първото послание на апостол Йоан, 1 глава, 7 стих. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грях. Нищо друго не може да те очисти. Нищо друго. Защото нищо друго няма силата, за да очиства грехът. Това, което Господ е дал за всеки един от нас. Това, което Бог Отец обаче приема. И нищо друго не приема. Недейте си мисли, че вие може да направите нещо за вашето спасение. Нищо не може да направите. Защо? Защото грешникът е гнусен пред Бога Отца. Той е отвратителен. И за този отвратителен, гнусен човек Христос дойде от любов към мен. А какво даде той? Живота си. Кръвта е символ на живота. И словото казва в към книгата Левит 17 глава 11 стих. Животът на плътта е в кръвта. И аз се дадох да служи за умилостивение. Тя ни умилостива пред Бога Отца. Тази кръв на Господ Исус Христос. Святият Бог приема само нещо свято. Във вас има ли нещо свято? В мен няма. И тогава какво да му принесем? Какво ще приеме той? Всичко това, което не е свято, искам да запомните. Всичко това, което не е свято, гори в Божието присъствие. Словото казва, Бог е огън, поеждаеш. Той изгаря всичко това, което не е свято. И какво ще приеме тогава от мен или от теб? Нищо. Защото ще ни изгори. Животът кой го дава? Бог. Какъв е той? Свят. Животът е свят. И именно това свято нещо дава Христос от себе си за мен и за теб. И това Бог го приема. И затова казва, кръвта на сина, тя ни очиства. Защото Бог от те се приема. Тая жертва от неговия син. Приема за мен и за теб и тая кръв, която се пролива на Голготският кръст, възпламенява сърцето на Бога Отца към мен и към теб и той показва своята милост, защото вярвам, че Исус е неговия син, умираш за мен. Това е същността на спасението. Бог го върши, не ние. И затова апостол Петър казва, ще има лъжеучители, ще има лъжеучени, но ако те ви посочват нещо друго, чрез което може да се спаси, това е лъжеучение. Това са лъжеучители, не ги слушайте. И затова словото ни предупреждава. Имало е и ще има. Защо? Сатана е този, който иска по всякакъв начин да разрушава онова, което Бог съгражда. Това е та битката, която се води. Бог иска да спаси човека от греха, да го приведе в своето царство. Бог иска да запази човека за вечността. Бог иска да запази неговото семейство. Бог иска да запази този свят. Сатана иска да го разруши, за да може той да владее чрез грехът. И тая битка се води. И той използва именно тези лъжеучители и лъжеучения. И затова още Христос ни предупреждава. Много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. Защо ще ги заблудят? Какво казва апостолът? Мнозина ще последват техните похотливи дела, поради които пътят, човеци пътят на истината ще се похули. От лакмусто те ще ви експлуатират с престорени думи по тяхната призната отдавна на тем. Похотливи дела. Неща, които задоволяват плътта. Неща, които са много привлекателни, защото словото казва да се пазим от едно, да не вършим друго, така да не може да го вършим. Какво ни пречи? Ние сме в Бога, ние сме повярвали и що сме повярвали, значи сме спасени, може да вършим всичко, защото ние сме в Божието присъствие. И от тук има и много люди, които и пък не отиват и на богослужение, защото ние сме в Бога. Бог е в нас, ние сме в Него. Това е. Похотливи дела.
от лакомство. Людите, ми бата каза, че много пари в църквите не се използват за техното предназначение. Лакомство, за да ги приемем за нас. Разрешават се неща, които са извън Божието Слово, но са приемливи за падналото човешко естество. И така, аз си спомням, баща ми на времето казваше, ние сме си избрали вика проповедници да ни проповедат, че сме добре и ще влезем в Божието царство, в рай, а пък ни ми плащаме да ни проповедат за това. Защото ние си ги избираме според нашите виждания. Вече пророците ще се явят, казва Господ Исус Христос. И това е предупреждението, което Словото ни дава. Ще го има. Апостол Павел, когато се сбогува с дяконите и епископите на Малоазийския бряг, пътуваш за Ерусалим, записано в Дела на апостолите 20 глава, от 29 до 30 стих, той ги предупреждава. Той ги предупреждава. И от вас самите ще се издигнат човеци. И от вас ще се издигнат човеци, които какво? Ще подмамват хората. Ще искат да ги следват, да бъдат по тях, да изпълняват тяхната воля. Люди, които са вътре в църквата и между тях, значи измежду епископите и дяконите, ще се подигнат такива човеци. И това е предупреждението, което ни дава Бог в своето слово. Аз знае, че подир моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци, които няма да желят стадото, и от самите вас ще се издигнат човеци, които ще говорят извратено, та ще отличат ученици след себе си. Това е предупреждението, което ни дава Божието Слово. И ни като знаем тези неща, трябва да пазим себе си. Защото това казва апостол Павел на Тимотей, първото послание, четвърта глава, първи стих. Последно време ще се издигнат. Именно това е последно време, което ще се издигнат. Духът изрично казва, че в последните времена някои ще отпаднат от вярата и ще случат измамителни духове и бесовски учения. Как се отпада от вярата? Като приеме неща, които са много добри за нас, но не по Божието Слово. Те са приемливи, ние живеем в свобода, ние сме личности, които можем сами да ръководим себе си, ние можем да преценяваме нещата. Аз съм слушал, ама брат, но ние нали за това имаме ум, да преценяваме нещата. Не е за това умът ни. Защото Словото казва, не се обляга на своя ум. Това е предупреждението, което обляга, дава Словото в Притчи. Не се обляга на своя ум. Умът не е даден да различаваме доброто и злото, а не да различаваме нещата ли. Затова не е даден умът. Да различаваме доброто и злото, а да се гръводим от Словото Божие, а не от мачето. И тук е проблемът. Ама ние сме личности, верно е. Нямаме ум, имаме, но Бог ми го дал за какво да го използваме. А не да се увличаме по разни учения, лъжливи, които ни подмамват с това, което казва и апостол. Казват им, че са свободни, а сами са роби на този разврат, от който смятат, че са свободни. И понеже има лъжеучители и лъжеучени, има именно това, което ще се случи в църквата, апостол Йоан ни казва, не вярвайте на всеки дух. Не вярвайте на всеки дух. Първото послание на апостол Йоан, 4 глава, 1 стих, казва, възлюбени, не вярвайте на всеки дух, но изпитвайте духовете дали са от Бога. Защото много лъжепророци излязоха в света. Не вярвайте на всеки дух. Защо? Защото всеки дух
Апостол Павел каза, проявява се като светъл ангел и говори неща, които са съблазнителни, но светлината им е погибела. И именно понеже има такива лъжеучители, лъжеучени, словото не предупреждава да внимаваме, защото те ще бъдат наказани. Но ако ние ги следваме, ние ще последваме тяхното наказание. Ние ще го носим. И за да предупреди своите слушатели, апостол Петър казва, привежда три примера от историята на човечеството, в които Бог е действал именно за това наказание на тези люди, лъжеучители, тези, които са следвали техните примери, които са следвали грехът, че Бог наказва нещо, което е противно на Неговата воля и което Той е заявил, че ще бъде наказано. И първият довод, който превежда апостол Петър, е този, който става в невидимия свят. Дори ангели, казва Господ, не пощади. И дори ангели, но ги пази в дълбоки ровове. От това изявление тук, между скоби, сега някои смятат, че има два вида тези демони, които са едни са пазени, а едни са свободни в този свят и вършат тези неща, които Бог им позволява и ги използва като свои слуги, за да наказва затворниците. Но виждаме, че тая дейност се извърша от Сатана, а някой смятат, че Бог ги наказва, както и в книгата на Йов. Казва, Бог допусна Сатана да вдейства. Това е в унисон с тези думи, които има в Притчи. Казва, че Бог пази злия човек за злия ден. Злото се върши от зли човеци, но той го използва именно за наказание, за пример на другите и на тези злотворници, злосторници, които ги предупреждава. И казва, Бог не и ангели ги не пощади. Щом не опазиха онова, което им беше поверено. Едни са хвърни в ровове, пазени за съдния ден. А други, втора категория, действат в тази поднебесна, съгласно изявлението, като дава Бог в своето слово. И от тук ние ще разберем това, ако сте се замислили някога, когато Господ Исус Христос изцеряваше някой от бесноими, какво искаха бесовете? Да не ги праща в бездната. Значи има там в бездната. И той не искаше тези, които са тук, да бъдат изпратени. И молеха се на Исус да ги остави тук. Това между скоби. И сега, вторият довод, казва апостолът, го превежда за Содом и Гомор и техните градове. Ние имаме само двете Содом и Гомор, обаче там с разкопките, които си, това са около 5 града. 5 града, които са били близо един до други и всички тези градове са пропадали в този грях. И то е нещо, което Содомия както нещо дават. Но вижте какво е става сега. Искам тук да запомним нещо за Лот. Лот беше отиде в този град. Той беше в Содом. Как отиде? Когато се разделиха с Авраам, той погледна, казва, на цялата местност и погледна надолу към Содом, цялата Йорданска земя, вика, като Божия градина, наполявана. Ето го, какво го подблазни? Материалното. Вярваш? Обаче, за да придобиваме това, тая хубава земя, също аз да не бъда там. И той избра там. И полека каза, преместваше шатри си, полека, полека, докато стигна до Содом. Какво го водеше? Бог искаше да дойде там. Той трябваше да бъде свидетел. Но той, аз проповедах един път, че той е пропаднал свидетел. Никой не му вярваше. Божий свидетел, но никой не му вярваше. И дори неговите бъдещи свидетели, те не му вярваха. Значи, когато изместим центъра на нашите желания и купнежи към материалното,
А не към Божието царство, никой няма да ни вярва. Ние може да декларираме, че сме много вярващи, че Бог работи за нас. Няма... Е, това беше резултатът в делото на народа. Бог се грижи за него, но той не изпълни поръчката, която Бог очакваше от него. Той беше изпратен там да ги предупреждава, но той трябваше да бъде верен свидетел. На кого подбазваш? Материалното. Измести се центърът. Не Божието царство, а материалното в този свят. Резултатът, че едва той се спаси и Господ, разбира се, го спаси. И тук искам да запомним този. Знае Господ как да спаси своите си. Знае. Затова не се оплашите, абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Аз съм казвал много пъти и това. Научете на Исус тази част от Божието Слово, което е в Евангелието от Йоан 10 глава. Христос там говори. Какво става? Моите овци слушат гласът ми. Аз ги познавам. Те ме следват. Аз им давам вечен живот. И никой не може да ги грабне от ръката. За какво се плашиш? Ама нека разбудах се, ще умре. Къде ще отидеш, като умреш? Ама ние не вярваме в това нещо, с това се страхуваме. Малко се разбрах, Господи Боже, боли ми нещо. Това молите се, като оздраве. И да останем в този свят. Ама ние не вярваме за другия свят. Ние искаме да се уредиме тук. И затова цял е проблем. Ние постоянно тук има от 10 години, аз толкова помним, се молим, се болни. Значи нещо във вашия живот не е във ред. Нещо не е вред. Вие не сте си уредили нещата с Бога. И ми аз съм разболен, аз съм болен. И аз съм през седмица, падаха тук, боли ме тук, ами какво е това? И сега да се молим, че му... Ами аз съм си виновен. Подлъзна се, в снега падах, ударих се. Ама аз знам, че ще боли. Ама ще ме боли 80 дена. Защото съм на 80 години, това го знам. Но това са нещата, които стават. Но Господ ме държи в ръката си. Няма да загина. Така казва Той. И аз вярвам това. Когато рече, ще отбивам, но ще бъдем заедно. Той ми обещава. И това е неговото обещание. Господ знае как да избавя людите си между нечестивите човеци. Той знае. И третият довод, който дава апостол Петър, е с тези Ной, спасяването, Содом и Гомор, разрушаването и ангелите. Това са трите примера, които апостол казва. Как Господ наказва грехът и как избавя людите си. Наказва грехът и избави людите си. И това е, което апостолът ни предупреждава. Но той казва, ще има лъжи учители, ще има лъжи проси, внимавайте. Защото ако ги последвате, какво? Ангели като не опазиха достоинство, вие си вярващи, приели сте Господ Исус Христос, знаете истина. Ако не го опазите, какво ще стане? Ще се да наказание. Бог да ни благослови. Да внимаваме в тези предупреждения. И не само да внимаваме, ами да се пазим, да не ги следваме, а да вършим само това, което Господ ни да. Амин. Има много дрехи, има много грешки. Аз ще ги почита само, да знаем какви са нуждите. И ако има някой да каже някоя нужда, едва Петър, да се молим и след това да имаме Господни вечеря. Моля се на Бога да ми помогне за дъщеря ми да си намери работа и да се покая пред Бога. Сестра Господа, амин. Господ да я доведе до покаяние. Работата е лесна работа. Да се молим за Ивало на 28 години с тежко физическо състояние. Амин. Мили Боже Господ Исусе Христе, моите вразуми, моя внук Иван, 23 годишен. Амин. Господ да благослови този внук, да го вразуми, но да вразуми и нас за работа. Николай, Бог да благослови Николай с подходяща работа, за да бъде
за леголадост. Моля се на Бога да ми дава здраве и сили да устоявам в изпитанията, които ме следват. Не прекъсват. Амин. Бог да го усвои тази сестра, да постоянствам. Брати и сестри, моля ви да се помолим на Господ Бог за пълното ми изцеление от цироза и фиброза на черния ми дроб. Слава на Господ Бог! Благодарим от сестра Сегушея, брат Роберт. Бог да благослови всички нас. Амин. Имаше един брат Николай, можем брат да си спомня, той беше с руснак в Преврага Съпя. Казва брат Николай, казва брат Николай, надири, ял, пил, веселил се, казва увредено тялото. Господ посила, от тялото увредено. Да се помолим за син ми Бисер, снаха ми Тани и внучето ми Алегова. Бог да извърши това изцеление, което очакваме да работи повече в сърцата им, да ги запише в книгата на живота. Амин. Бог да получи този дом, да го плече всички чедят при себе си. Моля ви, брати и сестри, да ме подкрепите в молитва за синовете ми Димитър и Иван. Истината да възтържествува и Бог да даде пълна победа. Амин. Благодаря ви, сестра Господа. Амин. Бог да благослови тази дом. Подкрепете ме в молитва за наследството ми, за което водя служебно дело. Да се и запази и работното място на най-малкия ми син снаха да бъде за Божия слава. Амин. Господ да помилва и спаси дъщеря ми Таня. Амин. Тук са избрани имена. Първо, Бистра, Голяща, Рада, Кръстина, Радост, Ямбул, Бистра от Ямбул, Радост от Ямбул, Нина, Петър, Валерия и Мария. И снаха я. Амин. Бог да ги благослови. Това е което. Моли? А това сега. Брат ние в болница с неопределена диагноза. Бог да го повърне за Божия слава. Амин. Бог да го благослови. Да се открие всичко.